всички. Уважаеми журналисти, вчера ви обещах да ви запозная с повече подробности с един от многото казуси в Министерството на вътрешните работи. Този път обаче става въпрос за безпрецедентна и арогантна политическа намеса на конкретен народен представител в дейността на основната оперативно-издирвателна структура в Министерството, а именно Главна дирекция борба с организираната престъпност. Не съм и предполагал, но явно все още има хора, които не знаят, че докато аз съм министър на вътрешните работи, няма да позволя никаква политическа намеса в работата на моите колеги, както и да се оказва натиск под каквато и да била форма. От първия ми ден на този пост до последната минута ще отстоявам достоинството на Министерството и на всеки един от служителите в него. Докато аз съм министър на вътрешните работи, приоритет на институцията ще е професионализма, а не политиката. Конкретно, на 14 август 2024 година, около 18.00 часа, народният представител от ППДБ Божидар Божанов си е позволил да се обади на директора на дирекция киберпрестъпност в ГДБОП и да се интересува от материали, които се работят в службата. От кой са подадени, какво съдържат, какво е свършено по тях и реално е държал сметка защо колегите са си свършили работата. Ето така работят тези хора. Звънят, търсят информация и притискат служителите. На мой гръб се упражняват в продължение на година. Но аз няма да допусна да има политическа намеса в дейността на МВР по какъвто и да е начин и повод, от което и да е политическо лице. Аз не си позволявам да звъня на политиците и да им казвам как да се правят политиката. За това да сме наясно. Няма да допусна и няма да позволя който и да било, дори и Божидар Божанов, да се намесва в работата на структурите на Министерството на вътрешните работи и да упражнява натиск над служителите в ГДБОП. Ако Божидар Божанов си представя, че може да вдига телефона и да се разпорежда като у дома си, просто е сгрешил. Съгласно Конституцията на Република България, който и да било народен представител, има само единствено право да зададе въпрос чрез председателя на Народното събрание, на който да получи съответно писмен или устен отговор. Не е предвидено и нямат право да звънят на служителите и да ги разпитват по какви сигнали работят, както и да им държат сметка защо са си свършили работа. В заключение искам да допълня. Трябва да се прави разлика между свобода на словото и сайтове за разпространение на фалшива информация и манипулация. За свобода на словото може да претендира този, който застава за думите си и със собственото си име и не се крие зад фалшиви и манипулативни сайтове. Ако Божанов е за фалшивите новини и за сриването на журналистическата професия, само за да се домогне до някакъв изборен резултат, да се решава сам проблема. Това не е проблем на МВР. Ето за това тези хора, Петков, Денков, Божанов и компания, не искат аз да остана на поста министър на вътрешните работи. Защото аз съм гарант за това да не допускам подобно вмешателство в дейността на структурите на ведомството. Не го направих и когато бях част от техния кабинет. Няма да го позволя и сега. Мисля, че бях достатъчно изчерпателен. Благодаря ви за вниманието. А може ли въпроси?